Здравейте, Филип Ченчев се казвам, от град Стрелча, на 33 години. С какво се И занимаваш? се занимавам с земеделие от 2012 година. Съвсем безалопланован, бях завършил висше си образование. Имаше жътвена кампания тук в селото. Взех да помагам. Баща ми обработваше около 500 декара на услуги, други хора обработваха земята с техни трактори. Додех да помагам да жътва. Изкарах жътвата с камиона и реших, че ми харесва тук селото. И леко по леко останах тук, почнахме да си наемаме и си купуваме земя. И с течение на времето се устроихме и се занимаваме само с това. Зърнено-житни култури, люцерна, грах на площ около 7000 декара, малко ливади. И тук 3 години имаме сливова градина, която още не е в плододаване, на площ 200 декара. Предимствата няма хора. Няма тълпа, няма напрежение. Ставаш, наспиваш си, идваш когато пожелаеш, отиваш си когато пожелаеш. Предимствата са много. Чист въздух, свободен си. Вършиш си работата, ако не си я свършиш, няма награда. Ако си я свършиш, има награда. Сам решаваш дали си я вършиш като хората или не. Най-голямото удовлетворение, че виждаш някакъв резултат. Физически го виждаш, където си го създал. Чисто финансово заеми с помощта на местната инициативна група МИК Стрелча Пенвиращи лесичо имаше възможност за финансиране на селскостопански машини и инвентари. И основно така. В момента са 5 трактора, един телескопичен товарач и 2 зърнокомбайна. В момента работят аз и още 3 момчета. Тия стоките, които произвеждаме, са борсови стоки, слънчогледа и пшениците, така че се продават и са ръководени по световния пазар, нищо не зависи от нас. А люцерната и ливадното сено в района има засилено животновъдство, има интерес и се продават тук на колегите, местните фермери.